аз един човек не качи, здраво. Дръж го. Ай, качи, да. Айде, откачеляк, скачай, е. Ти сега едно съм леген, гледай. Чакай, чакай, пенца, пенца. Гледай, сега. Това е първи откачеляк! Ето го! Ето го героя! Ело по гръба падна! Сега ще го гони, така ли? Да, ще го гони, беше. А ти ще скочи, бе? Защото ти се маскира, бе? А? Чай, баря, да запълним до край, докато спре. Е, колкото е по-дълбоко? Колкото е по-дълбоко? Дълбоко е, бе. Беше от началото, клипки, виж. Веднах целият дълбоко.